Привет, дечковци! Ето, че дойде време и за нашето последно видео. Бавно и неусетно времето си мина и преди една година, когато започна нашето пътешествие, ми се струваше, че кой знае кога ще дойде времето, когато ще изтекат тези мигове заедно, докато станат нашите бебоци на 6 месеца, но ето, че и това време дойде. Бебе Ади в момента вече е на 6 месеца и вижте колко стабилно и разкрачено се мъчи да си стъпва вече на крачетата и да иска да стои права, въпреки че и е много рано за това. Този път сме я облякли в рокля, защото ми направиха забележка, разбира се, с най-добро чувство, че на клипчетата се снимаме, както сме в къщи, едно към едно. Но всъщност това ми е била и целта. Клипчетата да са максимално близки до реалността, до всекидневието, до това какво ни се е случвало, какво ни е притеснявало и какво ни е радвало през тези месеци заедно. Това за мен беше много вълнуващо време, което е съвсем нормално. Периодът на бременността и периода, когато малките същества се появяват, първите радости, първите тревоги. Знаете, не ни бяха съвсем лесни дните до тук. Успяхме да влезем и два пъти в болница до сега. Кой ще си загуби биберона? Спомням си, като гледам в момента клипчетата, всички тревоги, които съм ви споделяла. Знаете, че тя не искаше да яде, така, погладува си известно време. Тогава помня всички момичета, които ми дадоха съвети и споделяха, че са минали през същото. Тогава наистина си дадох сметка за това, че клипчетата все пак се гледат наистина от много хора, от реални хора от другата страна, които преминават през същото нещо. И това наистина беше най-голямата красота на споделянето на това, което правим. Тя си хареса някаква картинка тук отзад. Виж, мамо, ето там е хубаво да гледкаш. Ето там, мамо, не да ти виждат дупето. Не, чето е лошо дупето. Какво има там? Вън какъв в стаята? Честно да ви кажа, всеки път се така много вълнувам, когато гледам и клипчето, което беше с изстрелването през нощта към болницата, когато отидохме вече с разкритие и с болки и за раждането. Винаги ще си спомням това с трепет и с вълнение. Да, наистина това се случи точно на мен, но предполагам, че и за вас, които по това време сте били бременни, ви е било интересно или така сте съпреживявали по някакъв начин. Ще кажеш ли нещо ти на тати? Ще му кажеш ли нещо на тати? В момента вече започва да я турмозят зъбките и много често или имаме лигички, които текат от устата, или нещо трябва да се лапне, за да стоим спокойни. Ето ти го. Ето, искаш ли? Надявам се, че клипчетата са ви били полезни. Много се зарадвах, когато видях, че особено клипчето с подготовката, какво да се купува и откъде да се купува, е гледано над 10 000 пъти. Това за мен означава, че наистина по някакъв начин тази информация е била полезна, надявам се, щом ви е било интересно, щом достигнахме такива цифри. Какво, мамо, искаш сега ти да кажеш? Кажи някакво финално послание на всички. Един ден и ти ще се гледаш на тези клепчета и ще си виждаш каква малка сладка бибешорка си била. А? Ще кажеш ли нещо? Трябва да ви запознаем, като станете малко по-големи. И с бебе Елиза, и с бебе Марк, да се видите вие какви сте били хубави. И колко сме ви треперили, и колко сме ви чакали. Да? Така ли? Хубави бебета ли се получиха? А? Хубави
бебета ли се появиха? Кой те закача там? Някой ти прави смешно? Кажи, правите ми вие смешно, ама аз съм гладна. Затова ви казваме чао. Всичко най-хубаво на всички, които заедно с нас са преживяли тези хубави моменти. Знам, че много от мамите по същото време са били бремени, по същото време след това са родили и си имат и своите прекрасни дечица. Да са живи и здрави всички и до нови срещи. Кажи, мамо, чао. Дай целувка. Маничка съм, кажи, мамо, още. Маничка съм. Затова пък от мен е чао и много целувки на всички.